хора, аз ли нещо съм недостиг или наистина просто в тази игра вече не разбирам какво става? Или просто Happy Unicorn ми развива с аз никакъв нещо си и не мога да разбира какво да правя. Тъмно. Тъмно като в задник на проститутка. Тей! Сега, знаете ли какво правим? Правим един сейф. Ето и тука. Какво е Азис? Азир. Ама танк ли е врели са? Какво прави танк ли? Виж какво говоря. Ability Power от разстояние е друго. Не е лесен чемпион. Тей! Сега да разберем как да се оправим с тази алма. Имаме пистолет, който трябва да го презаредя, майче. Не е лесен, за теб не е лесен. Добре, аз гърмях, нали? Я, тук има кръв. Не разбирам. Какво, аз си искате да кажете, че трябва да гърми алма, теле? И после да я забремениш. Не разбирам, защо трябва да трепя призрака й. Или там, духа или там. Е, тя, що ме призрак, после как я забременяваш? Аз това си чудя, защо се появява, как се появява. Ако се чуете, гърмя. Я, май успях да. Май бейби. Ко? Give him back to me. Give him back my baby. You will be a god among men. Take her back to the vault. Origin, Alma Wade, subject. My baby. Какъв му е улта, извинявай? I know you are. Хвърля там една с още азири. Звучи ми странно. My baby? Алма! Нали този асансьор нещо на мен много не ми вдъхва голямо доверие? Тези асансьори тук в тази игра не ми вдъхват много голямо доверие. Я! Вънка започнало да става светло. Така, аз съм някъде навън. Тъй като гледам, явно съм. Земята започна да гърми. Fuck is that, man? Аз напред не мога да се движа. Приятел. Ай, тази черна дупка, бе! Аз какво казах? Напред не мога да се движа. Някаква черна дупка тука ми